като част към нашата местна носия, на всички престилки са връзвани така наречените върви. Краища, превързва се престилката, се завръзва отпред и се пуска да виси от двата края. Това е по втория клон и се може да ги сложи. Да, слага се на тая дъска. Това е дъската, върху която се плетат. Насловава се, съжалявам, че в момента не сме го приготвили, насловава се и се плете на това е дъската, която ние сме направили нова. Тя е подобна на станата честа на нея. Други неща, които по нашите проекти сме възстановили, това са плетенето на шарени чорапи. Значи, характерно за нашите, които са част пак от нашата местна носия. Характерно за нашата местна носия, че мъжете са носили с чорапи, плетени чорапи. Някога не е имало такива съвременни чорапи, но мъжките чорапи са били обикновено едноцветни или само с две шарки, които се слагат в две ивички. А женските чорапи, характерното за тях, че са шарени чорапи. Като обикновено в тях се вплитат елементи от природата. Цветя, фигурки, които символизират някакви елементи от нашата природа. Пъстрички, ето в момента виждате тук цвет е направено, тук са разни пак такива. Много по-трудни. Черните са били за ежедневната носия, а белите чорапи са ги плели специално за булките, към булчинската одежда. По същия начин, когато това е едно така нареченото, ние му казваме разперено яка, която яка се слага обикновено, когато има булка върху сукмана, отгоре се слага ето този орнамент, чорапите и това. Друг разпереното яка. Нещо, което е много интересно, което е запазено само в нашия район, в цяла България, това е така нареченото плетене на дантела на фурка. Това са ивички, метални такива, като две игли, върху които се плете ето тая дантела, виждате го как е, и се плетат в нея паетки. Като тези паети се зашиват, казват се подреси, зашивали са се на кърпите на главите на жените и са използвани така, за да бъдат да украсяват носията. Други дантели, които ние към нашите проекти, по принцип проекта ни са насочени производни, които са изцяло допълващи към нашата местна автентична носия. Защото нашата носия е много характерна. Костенец се намира и Момин проход се намира на раздела на две етнографски области – Тракийската и Шопската. И затова нашите костюми и нашите носии са взаимствали елементи и от двата региона. И от Тракийското, и от Шопулка сме взели. Това са дантели плетени на една кука, които са използвани за зашиване на ризите. Това са дантели плетени на фурка, шити дантели, които са използвани за зашиване на ръкавите, като елементи на ръкавите. Това отгоре, което го виждате, е първата, която отгоре, е шита дантела. Която шита дантела са правени предварително, се изплитат квадратчета и после в тези квадратчета, както е тук на тая пилеца, започват изшиването на всичките тези елементи. Тези чорапи, какви за всичките са женски, или? Ние сме направили женски, защото женските са по-красиви, по-пъстри и така. Предлагаме ги, в момента към проекта, който сме го реализирали, се предлагат искаме по този начин да помогнем читалището да се издържат и ги предлагаме и да се продават. Това, което виждате, това са търлъци, които също плетем по проект. Това, което виждате, са ни изтъкани наши черги. Това са парцалени черги, нарязват се, защото освен бутона, са използвали и нарязали са стари дрехи. Карали са ги на дърап и са ги вплитали отново. Искам да ви кажа, че колкото по-добра е била една домакиня, по това се е съдила една дома, как ще я вземат, как ще се ожени. Защото всяка жена трябва да може, до Димитров ден са работили на къра, на полето. След това трябва да почне да тече, да е изправила преждата, да отече, защото тече плат, така нареченото вало, за да му шият дрехи. Ръкави платно или платно, бяло платно, с което са шили риза. И колкото по-сръчна е била една жена, така по това се е определило каква е домакиня. Това също е подрез, както това нещо, само че това е в Костенец и в нашия район са характерни ресачите. Зелените кърпи, с златни ресачи. Да, използваме ги като дантел. Да, като подрез, да. Подрез, защото будат като реса, да, и това са с листенца, с паети и те, които са вече златните за ресачите. Това са ни пак за покриване на леглата, вълнени, така наречените вдевки. Това също е черга, която е изтъкана за леглата и това е. И понеже разбрах, че искате